Ето, влизате преди площада и виждаме първата сергия. Казанлъшки понички, бира, палачинки. Тук можем да видим реклама на Форд, новият Форд Капри. Едно от местата, където може да хапнете. Меню на различни напитки. Тук може да се видят благотворителни сергии, подкрепа кулинарна на Пепи. Страхотно това, което правят хората. Тук са щандовете с бира. Ето къде може да седне човек. Ако няма маса. Ето това е сцената на Джанс Феста. Нека да направим една обиколка да погледнем. Това е мястото, където се грижат за звука. Това е самата сцена, подготовка. Местата, където хората са си взели билети, започват от там. Специалните гости. Ето едно момиче, което помага с тениска волонтир. Това са хората, които безвъзмездно са на площада и помагат. Хора снимат различни сергии. Тук може да се купи човек вино. Чаша червено вино или бяло струва 3 евро. Листа с напитките. Тук също имаме различни напитки и коктейли. Това са заведения тук, които се намират. Кафене, Орловото гнездо, ресторанта, където човек може да седне и да види нещата. Тук има също изкара и напитки. Маси, където може човек да се нахрани. Отново да видим около самата сцена всичко, което се случва. Вече са понапълнени местата. Камери снимат. Има екрани отстрани, на които може да се види нещата, които се случват. Друга камера. Има хора, които са взели техни столови да седнат, други са седнали просто на тревата. Доброволците помагат на всички гости. Това е Банско Джаз Феста, който може да се види тази първа вечер. Ще останем, ще разгледаме и ще се насладим.